Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така искам и да благодаря на партньорите ми от Winbet за това, че ми предоставят промокодът HEX в техният сайт, използвайки който получавате първоначален бонус до 100% достигаш до 200 лева или евро, при вторичен бонус до 50% и при трети отново до 100. Може да го получите само ако акаунтът ви е нов или не сте правили депозит до този момент. Линк към техният сайт ще откриете в описанието, а вие не играйте казино, ако сте под 18. А сега да видим на какво ще попаднем днес. Мале, какво е това? Айде! От кога си започнал да се дрогираш? Ай, пучи ста, това е норофени колдрекс, това са лекарства. Колдрекс и норофена са новата дрога. Оня един едно момиче пила по едно от тя и се дрогирала без да иска горкото момиче. И после я прибрали в районното. Дос. Внимавай! Мале, какво е това, Георги? Я му виж, че на банката обаче! Пучи ста, е! Май той ги ползва! Мамо, аз си знам. Добре, чао! Айде, чао! Айде, лека вечер! Магай се да не съм те видял. Мамо, имам 6 математика. О, браво. Благодаря ти. Тати. Чезо. Добре. Мамо, спечелих 1 милион лева от лотарията. Йес. Да. Изчезвай, бе. Тати, спечелих 1 милион от лотарията. Сине, изчезвай. Мамо, аз си за добре, чао. Айде, чао. What? Добре, това е много добър пранк, обаче... Как не си се усетила? Медуза Горгона! Този е неграмотен, да се фанем на бас, Не, но я не бъде спитвай. На бас, както се е неграмотен, ще го докажа това на видео. Как е по-правилно да се каже? Не ми се яде сирене или сирене не ми се яде? Как е по-правилно? Не ми се яде сирене. Я ще ви хуя тогава! Слушай! Как го прецака! По 1 литър на участие, имал съм над 3500 участие, значи 3500, 3 тона и половина. Друго интересува ли те? Пие по 1 литър на участие. Ти как си жив, бе? Като сложим и норофените, които взимаш, майко мила! Мога ли да направя песен от Мим? Ами забърхам колелото на мимовете, колелото на меметата, Мемелото! За да избере категория за днешния мим и ще трябва да правя песен от Хари Потър мим. Ууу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 u Страхотен тембър. Извличам само вокала на черния лорд през този сайт и го поуправям с Melodyne. За да ви покажа, че не съм мъгъл, ще си поставя още една допълнителна задача. Трябва да миксирам поне два музикални стила. И така първият ще бъде фонк. Мале! Трябва да умешаме с хардстайл. Мисля, че това може да не е тотален фейл. От фонка взимам най-характерното. Ето този тенекиен звук, като от прясно къл едиса на тенджера. За хардстайла трябва да си представим, че сме по ансък на оживена московска улица. За това ще ви помогна бързи барабани. Добре, и няколко баса, които ще се справиш, вярвам ти. Добре! Знаех си, че няма да разочарова. Много добро. 07. Предполагам, че си пълен аутист. Предположението ти е правилно. Влади 07. Предполагам, че си пълен аутист. Предположението ти е правилно. Леле, по колко забавен начин само го каза. Според мен Слави, ако се опита да стане комик, ще му се получи. Когато мързела наделява... И сетиш ли лампата? Дали? Айди. What? Котката тръгна. На прицел е? Време за скок. Браво, бе. Писанки, браво. Ама и правилното оцели даже. Бре. Бибо. Май ще си помисля, дали да не си взема яс някоя котка. То е, но обикновено другите го използват. Що е то? Халката. В смисъл, на пръстена да е пръстен, взима ползва ти прът. Оф. Що е, но другите го използват. Що е то? Не. В смисъл, на... Ами не ви ли е смешно? Я, Воленката! Че шиши феномена, Певски, ага. И президента Радев се обиждат един друг, наричат се единия, му казва на президента мистер Кеш, президента отговаря господин Магницки.
Абе, я се дръжте сериозно, елате. Я малко по-сега. Направете битка, ако искате правите битки. Аз вече съм. Воленка да ги кани на битки в ТикТок. Не, той стара ТикТокър иначе в последно време. В който списък има още много хора. Там са и Бойко Борисов, и Денков, и кой ли не, и кой ли не, и журналисти. А, така. Радев и Пеевски да дойдат с ТикТок и да направят битки. Това е моето предложение. Ако са мъже, ако не са, да си признаят. Ако са мъже! Вау, до тук ли стигнахме, че да си решаваме проблемите в ТикТок? Сигурно има и такива хора, слушам. 10 лева равна на ложка смет. Проблема най-ново съм минал на земята или няко. Къде е ясно? А, брат, и съмирането на пари е най-лошото нещо. Аз съм намирал. И? Намирал съм един път да 10 лева има, има биха. Какво е? Е, това е. Аз правилно ли? За 10 лева, брат. Не намирайте пари по-добре. Който е бил за 10 лева, брат? Скарал си се с отличиха по-български. Тотално ще ти направя синтактичен анализ на костите. Зловар! Палчове име, палчове това само в Русе може да се види. Ей, това е. Сега остава и да запиша едно парче някъде. Студио е 10-10. Направо май е тръгнал към студиото, като гледам загрява. Или към друго място. Искам да се разделим мирно и кротко. Ама тия точки накрая. Ау! Аз съм Жоро Игнатов. Жоро Игнатов съм от представили. Никак мирно няма да бъде. Крайно време мога да сложа тринога. Жена ми се движи с 50 лева в минута. Добра идея! Откачаме. И този е на Нурофен. Лягайте се, 9 часа. Аз съм Хари Потър, мистър Фродо. Отпирам върви моите спътници, те са двама хобита. Точно така. Когато 06 наборката си изкара книжка и излезе с колата. А така. Така добре, баща ми е почистил колата. Така о, да екстра. Пак ли няма гориво тази кола? То татко ми пак не е заредил. Оф, чакай да му се давай ти. Ало, татко. Дай 20 лева. 20-30 лева, за да мога гор на колата. Да. Добре, тате, мерси много. Да, цилвам те. Така, сега ще ходим да заредим горифо, да сложим коланчето. Бавно де, бавно де! Добре, оправихме се. Интересно, интересно. Добре, така. Влезе. И отзад плюшената играчка. За късмет. Оле-ле. Бум! Тя ще замине. Съм хубава. Не може да ме имате. Айде карай пред мен, де, няма да се бавим сега, че бързам за маникюр. Номер едно, О, сега къде ще спрем? Сега... така, проблемът с паркирането. Уф, да айде, замина. Да, да, назад. Бум. Не, така, изпоти се. Не мога да паркирам сега. Ще остана тук колата, нека да ми пишат фиш. Не мога да паркирам. Писа, да ще го плати. Няма да паркирам. Никой няма учи да паркирам. Кой сега? Мале, като се сетя колко време е минало от моя шофьорски изпит. Помня го всякаш беше вчера. Но беше преди 6 години. Ужас. Кво е това? Моля! Тук има сигурно поне 50 котки, ако не и повече. Кво имаме тука? Някаква снимка си правят с Стич. Милия се оплаши. Аз защо не мога така? Да, и аз съм тъй, брато. Накараха ме веднъж да си вдигна крака на стената и аз направих ето това. Не се притеснявай. Да. Разбирам болката ти. Охо, честит рожден ден. Сред боли. Честит рожден ден, приятелю! Жив и здрав! Айде, раздраве! Как си го извади маздичко? Даже и вченика го е сложил. Свети? Няма!
Когато измириш чините за 5 минути, докато малката си хапне. Къде е млякото, мамо? А! Няма. Няма мляко. Мали! Мали! Хубаво си е похапнал, милото детенце. Поне не реве. А даже се омаза допълнително. Ните напитки са свързани с повишен риск от психични заболявания при децата и младежите. Ините напитки са свързани с повишен риск от психични заболявания. Не се чудете защо поръчката ви от голо се бави. Просто доставчика ни прави концерт. Браво бе, браво! Хората ще ядат после студена храна. Nobody's gonna know. Прави си грим с нутела, брат! Не! Дали току-що не отключих перфектният лайфхак на някого? И това е после, когато приятелят ти те целуне и да си още по-сладка, буквално. Jesus! Ако някой момиче, което има приятел, го гледа това в момента, искам да го направи на приятеля си и да ми изпрати реакцията му. Мамо, може да ми правиш още 300 лева, моля са. Да бе, знам, че ги дай за найма, ама дал ги за пустутка. Да. Браво, 300 лева. Попитайте изкудни в живота. Мамо, може да ми правиш още 300 лева, моля са. И след това момичето се е чудило силно какво да прави. Ето за това трябва внимателно с тази виртуална реалност. Всичко стана на соло. И аз в стаята ми съм се шибал доста. Затова вече не го правя. Когато го чуя да коментира с приятели други момичета. Димитре. На дивана само ще спа? Е, не! Ще викна третата, понеже приказваш само за нея с татуировки и с червено червило. Не, това миличкия. Последно, коя ти харесва повече? Те не мога да го определя и двете беха... Ама да... Замина си момчето. Много, много презвикателно. Нема спиш при мен, сори. Замина. Или ще... One day in Thailand. О, не, това сега ще стане момче. Знаете какво става в Тайланд. Хелло! Само аз ли като ходя до туалетната, после 2 часа на всеки да ми мирише на говно. Спокойно, брат. Вау. Братчето ми, не си само ти, и аз съм така. Обаче аз фанах челъма вече. Като седна да седа и повтарям. Трябва да си изтрия газа, трябва да си изтрия газа. Само аз ли като ходя до туалетната. Йоу! Пак ли туалетна? Кво стана? Моля? Пича изнася концерти обаче! Си има приятелка и е точно така, каквато се представяте. Въображаема. Никой не съм го виждал с жена, но никой не бях виждал и Вели да отказва на някого. Това беше прекалено добро! Любо си има приятел. Добре, деца, нека да преминем към седма задача, 15-та страница. На Zoom. Дали някой знае отговорът на седма задача? Предполагам, че както винаги никой не знае за това. Мартина, отговори ти. Мартина! Мартин! Мартина! Да, да, тук съм. Госпожо, тук имам просто проблеми с Wi-Fi и нещо не мога да... Затова така забива нещо. Тук се го цъкам и нещо. Аха! Добре, какъв е отговорът на седма задача, Мартина? Отговора е... Отговора е... Тя дори не знае коя е седма задача. Задача беше... Отговора е... Айде, лека нощ! Прекъсне интернета! Добре, деца, нека да преминем. Ужас! Само ючене не е било. Вижте го малкият сладур! Откъде лае? Направо да те хване страх! Кво е това? Пича подгори кучецата! Миричките! Happy New Year!
Честита нова година! Ама какво става тука? О, не! Не! Не, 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 не! Самоубийство! О, асансьорите на Балканите! Да, не се затварят сами. Трябва да ги дърпаш бая. Изгнили са. Всичко се клати. Ръждара всякъде. Не се знае дали ще оцелеш. Мале, мале. На хората, които им се налага да използват подобни асансьори всеки ден, как не ви е страх? Зна кое са захар. Аз едва ли е толкова очевидно, колко очевидно е. Желирани бомбони и захаросани желирани бомбони. Аха! Не без захар. Колко невинно го каза. Кое са захар и кое без захар. Ама докато все още той си изказва, тя гледа сериозно. Спиш по-добре с човекът, който обичаш. Мисля, че той човек е на друго мнение. Него направо тръпки го побиват. Помощ! Йо, здравейте, правя това видео, за да ви покажа, че дори... Тоя пич го видях вчера. Обаче забравих кой беше. Виждаме, защото някои ми казаха, че чернокожите не се виждаме като стане тъмно, а истината е, че се виждаме. И да, ето, както виждате на това видео, аз се виждам. Прекрасно се виждаш. Йо. Минус 20. Какво му има на това куче? Volkswagen. Das Auto. Ами хора, до тук ще приключваме с днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, чупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао. И до утре.